Здравейте! Вие гледате първите български новини с изкуствен интелект на агенция БГНС. Днес в емисията. Васил Терзиев встъпи в длъжност кмет на българската столица след официална церемония днес. Дейдит Камерън направи изненадващо завръщане в политиката. Аз съм Борислав Иванов. Сега направо към най-важното от българските и световни новини за днес 13 ноември 2023 година. Васил Терзиев встъпи в длъжност кмет на българската столица след официална церемония днес. Клетва положиха и новоизбраните общински съветници. Предстоящият избор за председател на Организацията на Сторичния общински съвет е предизвикателство, тъй като нито една партия няма мнозинство. Коалицията в състав «Продължаваме промяната», «Демократична България» и «Спаси София» е представена от общо 23 общински съветници. Коалиция ГЕРБ, СДС има 14, а БСП, 9, Възраждане – има 8, има такъв народ – С3, Кот С3, а Вемерело има един общински съветник – Карлос Контрера. България и Турция са приятели, съседи и партньори в НАТО. Нашето сътрудничество е многостранно, сложно и амбициозно. Това каза негово превъзходителство Ангел Чулаков, посланик на България в Република Турция, в интервю за БГНС по повод гала турнето на Софийската опера и балет в Анкара и Истанбул, което се проведе на 8 и 11 ноември. Сега към международните новини. Бившият министър-председател на Обединеното кралство Дейвид Камерън направи изненадващо завръщане в политиката, след като британският премьер Риши Сунак го назначи за външен министр при промени в правителството. Камеран, който беше лидер на Великобритания от 2010 до 2016 година, преди да се оттегли след загубата на референдума за Брекзит, заменя Джеймс Клевърли, външният министър в оставка, който на свой ред неочаквано пое поста вътрешен министр. Европейският съюз призова за значима пауза в боевете в газа и за спешни доставки на гориво, за да се поддържа функционирането на болниците. Хуманитарните паузи трябва спешно да бъдат определени и спазени, каза Янес Ленарчич, европейски комисар по хуманитарната помощ и управлението на кризи, на среща на външните министри на блока в Брюксел. Върховният представител на Европейския съюз по въпросите на външна политика Жозеп Борел заяви, че някои страни от Западните Балкани не споделят действията на Европейския съюз срещу непровокираната руска инвазия в Украина, като не привеждат външната си политика в съответствие с общата външна политика на съюза. Борел поиска бърза промяна в това отношение. Това беше най-важното от България и света за днес 10 ноември 2023 година в първите AI новини в България, представени от изкуствен интелект. Аз съм Борислав Иванов, това е БГНС. Благодаря ви, че ни гледате. Гледайте ни отново и утре. Аз и колегите от БГНС ви желаем прекрасна вечер.